Съществува камък, който намерих. За този камък са се водили битки. Това е камъкът, който владее силата на кунг-фу. Аз го намерих и сега той е в моите ръце. Камъкът, който намерих, сега е мой. Един съм си купил от пазара. Я да я видя. О! Да, добре изглежда. Само че ще си я хапна сам. Няма да дам на никой. Сега отивам да я отрежа. Ох. Я да видя, има ли някой. Няма никой. Няма кой да ме види. Ще ям тогава на спокойствие. Няма да го обърнем да видиме. Бе, изглежда сякаш е добра. Пращи. Страхотна диня. Леле, зелена е. Пак ма преметнаха тези. Ма... може пък да греша. Да видим навътре как е. О, чудесна е. Ха! Учителя! Какво ли прави там? Сега ще видя. Я да видим е така сега. Хо-хо-хо-хо-хо. Дали е сладка? Ще пробвам да видя. Да. О! Учителю, здравей! Откъде си взел тази хубава диня? Изглежда толкова вкусна. Ами, аз я купих от пазара. И наистина много е вкусна. Сладка е. Първо мислих, че е зелена, но явно съм бъркал. Ами, за мене ще има ли едно парченце? Знаеш ли от колко време те търсих? Никъде те няма. Най-накрая съвсем случайно минавам от тука и те гледам. Много се радвам. И добре, дай ми едно. Ами, разбира се, че ще ти дам, но искам първо да потренираме. Опитай да си вземеш. О, учителю, колко си щедър към мен.
Учителю, взимам направо цялото парче и отивам да го ям на спокойствие. Хайде, чао, после ще се видим пак. Значи му хареса. Добре, нека върви. Направо ще я взема и ще я изям някъде на спокойствие. Явно тук е пълно с хора. Майче, може би я презрява малко. Абе, майче е седяла тази диня на слънце много, обаче идва някой новия противник. Учителят ми го е пратил. Ще се бием. Охлаждане. Този път е малко по-студен на водата. Обаче това не ме спира. Хайде! Хайде! Ето ме и мен, учителя. Сигурно се чудите защо съм с тази диня в ръце и с този нож. Но искам да ви кажа, че това е само примамка. Купих тази диня от пазара, защото искам да скрия в нея свещения камък на нашите прадеди, който се крие в школата. Този камък притежава неограничена сила, която може да ми даде сила да стана най-добрият боец. Но никой не трябва да знае. Сега ще взема да изям динята и ще сложа камъкът вътре. Ще го взема от шкафа и ще го изнеса без никой да ме види. Да, нека да започвам. Обичам диня. Особено когато е стояла в хладилника дълго време, е идеална за храна. Ще сложа камъка в този плик, защото не мога да изям повече от динята. Надявам се, че в това място ще стигне. Но трябва да намеря капакът. Къде е капакът на динята? Мисля, че някъде тук го оставих. Магарето го е изяло. Нищо. Ще сложа свещения камък в този плик. Ще го сложа в динята. Само трябва да внимавам никой да не ме види. Никой не трябва да ме срещне. Добре. Направо отивам към шкафа. Това не е ли учителя? Ще се позабавлявам чудесно. Знам какво правя. Силата на камъка ще бъде в моите ръце. Ще стана най-добрият поец. Къде е тръгнал с тая диня? Сега ще разбера. Майче, няма никой. Хоризонтът е чист. Влизам в школа. Пуснали са в другата стая телевизора, дано не ме забележат. Какво правя?
Там, в шкафа. Сигурно е там, отивам да проверя. Ето, тук е. Сега да видя тук. Няма бомбулички разни тук. Тиксо. Това е той. Това е камъкът. Камъкът на силата. И в ръцете ми. Никой няма за сега. Трябва да съм бързо, слагам го тук в плика и го пъхам вътре в дията. Сега излизам по най-бързият начин. Напред, хоризонтът е чист. Никой няма да ме заподозре. Няма никой. Мисля, че планът ми успява. Учителя. Защо само уходи и насам натам с тая диня? Сега ще отида при него. О, не. Видя ме. Здравей, учителю! На къде си тръгнал с тази диня? Гледам и я носиш навсякъде. Може ли да ме почерпиш с едно парченце така да хапна и аз да опитам? Много обичам да ям диня. Наистина хубава е, но в момента тя не е озряла и мисля, че не трябва. Аз ще тръгвам. Довиждане. Айде, ще се видим после. Учителю, ама само едно парче, няма да нахалства много. Не. Не е вкусна, не е вкусна. Тръгвам, не. Съжалявам. Не дей, в момента не може, не. Съжалявам. Хайде де, учителю, че тази диня толкова ли е скъпоценна? Да не би вътре да има скъпоценни камъни, че чак толкова я пазиш. Няма нищо да стане. Хайде де, учителю, само едно парченце. Нищо няма да и стане на динята. Само малко да опитам от нея, да видя дали е сладка. Какво я пазиш за себе си, все едно, че вътре има скъпоценен камък. Нищо няма да и направя. Дай де, искам само малко. Не. Не дей. Учителю, къде тръгна? Почакай. Бързо ще ме настигне. Учителю, чакай, върни се. Взехи. Какъв е този плик? За пръв път виждам диня с плик. Какво е скрито тук? Я да видя. Но това не е ли скъпоценен камък? Учителю, виж какво намерих. Виж. За какво служи този камък? Обясни ми.
как свети на слънцето, сигурно притежава магическа сила. Да, направо усещам го в ръцете, че вибрира. Ох, изпуснах го, не мога да го държа повече. Не, не. Значи за това е било всичко, този театър. Не казвай на никого за това, което си видял. Моля те, моля те, не казвай на никого. Ще ти обясня всичко. Ще ти обясня всичко. Взими и динята. Взими и изяша. Не знам какво, но ми дължиш обяснение за този камък. Обясни ми, иначе няма да ти го върна. О, не. Защо го взе? Добре изглежда. Явно е много ценен. Целия свети. Къде е бил скрит? Искам да знам. Учителю, обясни ми. Не мога. Това е тайната на нашите предци. Откакто се помня, тя се пази в тайна. Дай ми камъка. Ела и сам си го взими, ако можеш. Добре, учителю. Вземи го. Камъкът остана при мен. Сплънах се. Ето го. Хвана го. Дай ми го, той е мой. Не ме удари. Учителю, нали каза, че всичко е наука? От кога си взел да вярваш в такива фантасмагории, някакви си вълшебни камъни? Науката не изключва чудесата, ученико. Трябва да се вярва във всичко. Добре де, този камък... С какво той е по-различен, може би е по-лъскав. Не знам какви са тези сили, които могат да се отключат, да ми подействат на мен, на теб, на всички хора. Не разбирам. Ученико, нали знаеш, всичко е материя. Материята, това са атомите, които пулсират и вибрират с определена чистота. В зависимост от частотата, с която вибрират частиците на атомите, те са като радиостанция и приемат и излъчват определена частота. Така е и с камъкът. Само че той се свързва с небесните сфери и оттам стават нещата. Как е, не знам. Как атомите вибрират, не знам, но не съм съгласен с твоята теория. Аз искам да си измисля някаква своя теория и този камък ще ми помогне да разреша загадката на Вселената. Не предизвиквай Вселената, ученико. Внимавай с какво се забъркваш. С камъкът шега не бива, не си прави експерименти. Защо пък не? Нали науката така казва, че всичко, което не е проверено в лаборатория, не може да се даде като научно заключение, така че... Защо и този камък да не бъде тестван? Хайде, нека видя силата ти. Какво ще стане с теб? Сега, покажи ми някои от твоите тайни.
Ученика, този камък е вълшебен. Виж, и кучетата го потвърждават. Чуваш ли лаят? Идва нещо странно, усещам. Нещо витае във въздухът. По-добре да върнем камъкът на мястото, за да не ни сполети нещо лошо. Ето го камъкът. Хайде, нека да видим какво ще стане. Става! Става, пази камъка веднага. Нещо става. Не ти казах, предупредихте го, пако. Учителю, появява се някакво същество. Учителю, с такъв демон не сме се били досега. Помагай, ученико. Той е много силен. Не може да се справим с него. Само да се охладя малко. Така той няма да може да ме пипне със своите ръкавици. Учителю! Учителю! Помощ! Това е демон! О, Боже мой! О, не! Това е истина! Учителю! Май изчезна! Прогонихме го! Отиваме да връщаме камъка! Не знам! Май, че... не трябваше да го взимам! Хайде! Ученико, ти видя какъв страшен демон излезе от камъка. Това е силата на някакъв таинствен древен боец, който се бие с копие, който е заключен вътре. Значи ти трябва да овладееш техниката или на тоягата, или на копието, за да можеш да го пробудеш в сърцето. И така този камък да бъде усмирен, защото иначе само ще ни тормози. Учителю, този боец наистина е много силен. Не знам каква тояга, какво копие, но... не знам. Давай да го връщаме този камък, откъдето си го взел. Отивам да взема динята. Ето е динята. Нося от хладилника. Чакай да си хапна малко. Да освободим място, къде да сложим камъка. Давай, верно върви. Взимай по-бързо и да вървим да го връщаме. Само да не ни срещнат тия твоите приятели, учениците. В кавички, защото би те са толкова любопитни, трябва и на тях да обясняваме. Това е тайна, няма да казваш на никой.
Разбираш ли? Наистина науката дава обяснение на всичко, но тези неща, които се случиха, нямат обяснение. Докато не е дошъл учителя, ще си похапна малко. Да, тук ще сложим камъка. Ще върнем камъка. Той винаги е стоял там, откакто се помня. Не трябваше да го махам от мястото му.